Здравейте, мили деца! Всички вие вярващи в чудеса! Аз съм детската писателка Милена Димова и с радост днес ще ви представя една новогодишна приказка за всички дечица, които днес на 14 януари празнуват Василица или още Банго Васил. Нали така, деца? Измислих ви една приказка за вас, за вашия празник. Честита нова година! Тя е подарък от вашата директорка, от вашия директор, от вашите учители и от мен специално за вашия празник. И така, готови ли сте? Да ви чуя? Да! Добре! И аз съм готова. Започваме! Приказката се казва «Чудната нова година, Василица». Едно момченце силно вярвало в чудеса и затова на нова година му се случило едно такова. То живеело с баба си скромно в малка къщичка в края на селото. Родителите му заминали да работят надалеч, а за него останала да се грижи неговата баба. Обаче тя се разболяла седмица преди празника и изпратила своя внук чак в големия град, който бил по-далече от селото, за да й купи лекарства. Тя му казала: «Слушай, моето момче, това са всичките ни парички за Василица. Исках с тях да ти купя подарък, за да те зарадвам, обаче тази болест ме сполетя. Дано ти останат все пак някакви дребни. Купи си с тях някакъв подарък за Василица, каквото си харесаш от града». Станало му мъчно на момченцето за баба му. Той много я обичал, а откакто родителите му заминали да работят надалеч, само нея си имал. Грабнало паричките и хукнало към града. Ала зимата навън била много-много люта, развилняла се и правила преспи навсякъде, а детенцето не можело да крачи, не можело да ходи в тези големи преспи. Нямало обаче излишни парички за автобусен билет. Това били всичките парички, дадени му от баба за нова година. Скрило главичката си в качулката на якенцето и тръгнало през големите преспи по дългото бяло заснежено шосе. Нямало си и ръкавички момченцето, затова усещало как ръчичките му замръзват, стискайки хартиените пари за лекарството на своята баба. То си повтаряло на ум: «Моля те, Господи, само дано да не изгубя паричките! Моля те, Господи, само дано да не ги изгубя!» Казвало така и още повече стискало и умруче, а очите му побелели по миглите от навяванията на снега. Краката му все повече затъвали в дълбоките преспи. Изведнъж пред него излязъл от нищото чудно красив голям бял кон. «Здравей, момче! Качвай се на гърба ми и не се бой! Аз ще те заведа където пожелаеш. Но имам право да изпълня само едно твое желание. За това си помисли много хубаво какво ще бъде то». Детето започнало да мисли какво да си пожелае на чудния кон. Решило да си пожелае този кон да го отведе някъде далеч. Някъде, където било вечно лято и растели вкусни плодове по дърветата. Имало синьо море и дълги пясъчни плажове, защото детето така било премръзнало в този студ, че с удоволствие искало да се попече на яркото слънце. Но веднага се отказвало момченцето. Не, не може. Ако си пожелая това, конят ще ме отведе някъде далеч и баба ще остане без лекарство, а тя може да умре. Не. После решило да си пожелае конят да го отведе при майка му и баща му. Толкова му било домъчняло за тях. Искало му се да ги прегърне, да ги целуне и да бъдат заедно. Не може. Мама и татко все пак ще се върнат, но баба е болна и ако ни купи лекарството, може да умре. Нямало никакво време да мисли повече. Казало направо на чудния кон своето желание: «Искам да ме заведеш до най-близката аптека в града, за да купя лекарство за своята баба». «Сигурен ли си, момче? Та това е съвсем обикновено желание за толкова необикновен кон като мен. Нали знаеш, нямаш право на повечето чудеса». «Да, знам», побързало да отговори момчето и се метнало на гърба на коня. Ала конят вместо да препусне, полетял. Тогава детето разбрало, че наистина е попаднало на голямо чудо в живота си.
Те стигнали бързо до аптеката, момченцето купило лекарството за баба си и след това благодарило на коня. А от рестото, което останало, нали помните деца, че баба му беше казала да си купи подаръче с рестото, което му останало. Момченцето обаче взело друго решение. То купило един голям шарен вълнен шал на своята баба, за да я е топло, докато се лекува. Прибрало се вкъщи и разказало всичко на старицата. Тя плеснала с ръце от почуда и заплакала от благодарност. Ти си толкова добър внук, а аз нямам никаква възможност да те зарадвам за Василица. Не се притеснявай, бабо, казал момченцето. Конят ми каза скоро да очаквам своето новогодишно чудо. Да, точно така ми каза. Своето новогодишно чудо преди да закуцука. Как така да закуцука? Попитала го бабата. Ами така, той можеше да лети, защото беше вълшебен, ала закуцука по пътя, преди да се разделим, защото тогава вече ходеше на собствен ход. Мило дете, това е бил Банго Васил. Той ти е помогнал и на мен е помогнал, за да оздравея. На другия ден бабата и детето отворили очи и какво да видят. Цялата им къща грела от празнични новогодишни светлини. А по телхата имало пакети с подаръци. Масата била пълна с вкусни храни. Мама и татко се върнаха, викнало детето и скочило да ги прегърне. Малко след празника бабата, разбира се, оздравяла, защото момченцето й купило лекарствата на време и всички заминали на почивка близо до морето в една топла страна, където момченцето по цял ден плувало в морето. А там било толкова топло и хубаво, тичало босо по плажа и си спомняло за чудесата на Банго Васил, който му се явил като един голям, вълшебен, летящ бял кон. Защо точно на него ли, ще се запитате? Ами защото било едно много добро дете с добро сърце, вярващо в чудеса. Надявам се, че приказката ви е харесала. Искам да ви пожелая една прекрасна нова година и до нови срещи от мен, детската писателка Милена Димова. Довиждане, деца!